новата пътечка на Русланчо. Аре, Веско Паспалев. Паспу, паспа, паспа, паспи. Аре, сега е Трънчо. Има ли попадение? Е, сега гледай. Е, бабо майко. Тук трябва трета отнеста. Тръна, скучи ли го това кобра? Сега ще ги гледам, аз ги изтървах. Е, излизали са, ще се буквава при буквуване. Да бе, да бе, излезнали са. Е, го сега. Трета. Яде! Браво бе, лепило! На първа! Трета, нали? Трета, нали? Браво бе! Детето ми, ама така правиш с коренчето! Та так? Как та так? Можеш да продължи нагоре. Да. Е, може е през скалата. Трябва малко плод се засилиш и да го рипи. Да, скоча, не. Трябва че пъто пъти. Е, бай силния мотор, сега като трепа. Превъртай опиньоно. С тази тунинг глава. Много се възпава. Давай, Руслане! Давай, чисто е! Айде, че ми свърши лентата. Леле, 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 леле. Не мога го удържиш, бе.